Ai de zăpobeda, zăpobeda, ha, ha, Caraca. Да, покажет тебе стою. Дальше надо тогда на почве. Бах, ти посмотри. Чистете ме! Ой! Напред, напред, чисто напред. Безумно. Обърни го. Слаба. Ай, стой, как поспел, стой, как! Ай, поли, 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 поли!
Bah, ce ești tu pe nevas? Dai că te ai! Ai de te! Nisto, nisto. Dai, mami, pune odori. Gulam e mucha. Moga e gulam macha, moga. Ora. Vitco. E a culda Stefan și fcara canteto. Tehiș ne dat. E mergem să se joacă. Ти физа в камата. Pare! Браво, хубава глава! Хубава глава има тос! Оба! Един мина двама! Арбе, тос се оби, арбе! Ай, кате! Ей, сай! Не плачьте, не плачьте, утро еще мать уфтета. Браво! И как знаешь, я сегодня делал вереди меня стоит, и керем из дорога, я кару. Без ним кирю не ужекли. Ehe! За Сара! Браво!
Кога пара тоа? За будата. А бу не знаеш ти? Я сейчас не хочу умать, как ты. Ай! Ти сега си играет пасове. Рено. Ce-o june e n-ară june, brătăr, vei, lisani? Da, brătăra, răcata boli, n-o găsi unu dar, o scante. Te-i vikai, bă, te pomiști ce bani de mirte gori și să-s lupată-tă? Pomiști li? Bă, v-a stat de-ona, s-a de-a geică? Și te-a vzimat za jina? Чакай, расправим с очей, ванна предложишь. Коса, нарве доктора, бегай, что у нас. Как это попутно доктора? Вот так я вижу, ты стара. Так, прибок тебе. Tos. Так, иди, пиши. Ты
15 minută i 20 secunde. 16 minută sa fa. I fau. Ама е нонала нашите червените. Сините малко да плачат. Еска може да вкарат. Много е страшно. Фу, бягай ме, пчела. Значи 5 минути каза, 4 минути има още. Чакай, на колко? 5 каза, значи 51 свърши. Не, бе. 12. 11, 51 свърши мача. Майте на бреле! Чекай, гледам. Четири минути имаме, четири. И първото поне свършва. Ой, бах, товато. Той ще уби стадиона. Две лица станаха, нали? А те ми оти. А да, бай се. Сега ли ще играем днеска? Стака, мълчи! Тихо! Те само земя имате. Е, не брата, нали има? А, не, не брати. Ама
bro. Kantı bak Emrecan sağ sar baksana Emrecan ne ileride. Neyse gel sonra şu an. Birisi en aşağı gel sonra şu an. Zima bu biz katı ustalta bir çakı yaz. To zabrać dziecko to my. Chutel to utre. Bravo. Listo, listo. Bravo. Nazad. Ve po puta nazad. Ehe, trima. Trima. Давай, Диля. Bravo. Добре, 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 обърни, айде, обърни! Братно, е тук, е видно, какво нормално е това? Ето, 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 Ei, bu sene hapsi korku için demir ağa geçer artık. Kırma göreceğim ve hapsi geri veremişim. Kazan sonra. Oh, man.
Trina nula. Hajde, prvo mjesto. To ćemo. A, zašto poče to se? Ne plaći me, uteši s pećeni spore. Vale, po koliko minuti igra, ve? 35. Te je mnogo plaćat si ga. Какав лёл направил лёл. Но всякаш. Едино да ревот таш така мое. Jako kratka. Na prvo rekord si ščupi Stefan. Kante. A si mu sa kada ši vrata. Три нула. Първо място ни е. Ти да не си врат, че на кафе? Да. Браво. Голям футболи с батките. Е. Никто ли? О, ти малко дете. Да. Тиритеш ли? Е, да. Браво. Бачи учи. Искам като бати да ритне се, като врач. А, той вкъщи спи. Аре! Аре! Браво! Аре, бе! Нищо, нищо! Пепо, браво, пепо! Ако беше влязал, бразил към ап. Още един гол и побежда от нас. Добре, Петя! Не бързай! Назад, назад, поверни се!
Barbe napred, bă! Deci tu trebuie la noi și bără trebuie. Bravo, bravo. Ce trână nu, mor, trână nu așa ca te. Moși de obrânte. Ca și obrânte, bă. Are, bă. Cervente, trigri. Tigri, trigri, tigri, trigri, trigri. Listo.